Здравейте, аз съм Карина Стоянова и съм на 5 години. Днес ще направим чайно парти с моето куче Ралф. И какво ни трябва за чайното парти? Ето, сандвичи, малко корабийки и десерт. Чая също е сипан и на всеки ще си сложиме по малко захар. Но не прекалявайте с захарта, защото няма да е вкусен чая. Да погледне, Равчо. Така се прави на тези, които искат захар. В чайното парти, които искат да си сложат малко студено мляко, си слагат. И тъй като опитах това веднъж, стана много вкусно. Продължаваме с храната. Слагаме си салфетките на нашия скут, като ги разпънем хубаво. Ето така. Защото Рафи е кучин и не може да седне както мен, ще му сложа салфетката точно за него. И сега започваме с храненето. Като домакин аз предлагам сандвич първо на гостите ми. Тъй като Рафи обича месо, моето куче, ще му сложа сандвич с шунка. А на мен, защото обичам с краставица и масло, ще си сложа с краставица и масло. Тези сандвичи се ядат с ръце. Сега да продължаваме. Рафи, харесва ли ти сандвича? Правилното разбъркване на чай става последния начин. Схващаш лъжицата напред и назад, без да докосваш стените, защото ще няма да бъде приятно за другите. Сега изтръскваме леко лъжицата и я слагаме до чашата. Взимаме хубаво с двете ръце чая и отпиваме. Следващото ястие е корабийки. На който иска да си сложи сладко или сметана, може да си сложи. Така. Като аз давам на Равчо и си взимам за мен. Ако искаме да ухапеме от хубавата корабийка, взимаме едно парче и си отчупваме и с ръце си слагаме в устата. Сега отпиваме от чая. Продължаваме с десерта. Аз ще си сложа на мен от макароните, френски макарони. Ще дам и на Равчо от една ягодка, защото той не може сам. Заповядай, Равчо.
го отпиваме от чая. Но като сме си глътнали храната, сега си избърсваме устата, като хванем от средата. Попиваме леко и обръщаме там, където е мръсно, за да не се вижда. Сега отпиваме една глътка от чая и си взимам ягодка. Отчупваме зеленото и отхапваме. Това беше всичко от мен. С чайното парти в Академията за възпитано хранене. Моето кучера също помагаше. Да му запомните името Ралф и да слушате майките си и да се храните възпитано. Довиждане!